стана очевадно, че те са талантливи, работливи и могат да бъдат много добри артисти. В този смисъл, аз даже бих казал, че в някои случаи те се справят по-добре, отколкото всички ние, които имаме равномерно развити петте сетива. И поради тази причина и успехите, които те имат, са абсолютно закономерни, защото те са оценени навсякъде в света вече. Нашите хора се научиха на тази въздушност. Аз винаги съм имал такова усещане, че азиатците нямат понятие за гравитация. Тоест, те като скачат, те някъде там се увисват във въздуха. И начина, точно тази техника, тази философия, това отношение към света, те усетиха, което е естествено. Много интересен беше този контакт и за тях, и за мен, и за обратната страна. Японците научиха ръченица от тях, при това много успешно. Какво трябва да убедят това общество? Обичайте. Значи каква сила на духа трябва да бъде при тях? И аз тук се притеснявам дали ще издържат. Може би, защото като всяка майка се притеснява за децата си, също е нормално. Моля се за тях това да се случи. И правя всичко възможно. Да няма капризи, да няма тук аз, ама на теб ти е добре, ти чуваш, аз не викам, не чувам. И какво чувам? Ти знаеш, че съм инвалид. Ти знаеш, че на 14 години съм била в инвалидна количка. Но съм го преодоляла. И в момента съм с десния крак 2 см и половина по-късно. Но това никой не го вижда. И даже преподавам танци. Това тук, което се случва, това е уникално. Аз в интерес на истината малко се притеснявам какво ще стане след година и половина.